10-годишна абсолютна давност за паричните задължения на физическите лица. Това прие парламентът единодушно на днешното си заседание. Спорната промяна е инициирана от Обединените патриоти. Според приетите текстове, с изтичането на 10-годишна давност се погасяват всички вземания срещу физическите лица. Условията е те да не са отсрочени или разсрочени. В момента давността на дълговете на физически лица е безкрайна. След изтичането на срока от 10 години, задължниците няма да има никакви правни последици от факта, че не са погасили задълженията си, а кредиторите им губят парите си завинаги. Промените в закона за задълженията и договорите ще важат и за заварените задължения. Мярката ще се задейства след 6-месечен отлагателен период след влизане на закона в сила.